кефа, аз не разбирам, аз само се кефа. Не, на кеф няма. Това при мен абсолютно никой не спи, съм го играл, нито знам, съм знал. Не. Добре, да някакви да не са води, да не са порежи. Не, полезно. Не е полезно. Аз не го ползвам от година. Марио, какво стана, бе, Марио? Ма за едни картофи. Стана и започна да оди и нема кой го води. Какво стана, бе, Марио? Научиха ли те, бе, Марио? Научиха, бе. Ама ме научиха. А ти не научен си одиш. Опа, кали, опа. Това бе, това е. Това е. Отиде хубаво. Кой не си изял тортата? Аз. Айде. Опа. Ма язи ни. Как да Нямам няма? ядки и такова и си пия и всичко. Значи за десетка знаеш тортата. И баницата не изяли, завихте я за вкъщи. Не знам какво ще правим. Продължаваме да пием. Как то още